Сега ще ви покажем модула за дълготрайните активи. Разбира се, първо трябва да счетоводите този дълготраен актив, да го придобиете, нали? Това имам предвид. Да речем, в случая сме избрали транспортно средство за пример, който е на стойност 5000 лева. Данните са примери, разбира се. Първо ще мине през ДДС дневника тази доставка, няма как да не мине от там. Доставчика го избираме. Видео с право на данъчен кредит, фактура и само текста, който ще посочиме е разбира се, вие си пишете вашите обяснения. И след като записахме данните в ДДС дневника, се отваря веднага един модул дълготрайни активи. Тук то ви връзва сметката, която сте му посочили в операция с счетоводната и в коя участва в кредита. Но трябва да насочите къде да отидат амортизациите. Първо тук ви показвам инвентаризационния номер, също това трябва да се съобразите дали ги водите с номера или с цифри и букви или само букви. Тук си ги кръщавате тези неща. И настройката, която трябва да кажете, в коя сметка отива разхода, къде отиват амортизациите. Много важно, от коя дата започва да се експлоатира. Дали от дата на документа, днескашна дата и така, това го знаете. Тук е момента да изберете коя дата. Аз избирам съответната дата. С Enter може да се прехвърляте или с мишката. Трябва да зададете годишния процент на амортизация и категорията. Категорията знаете, че е определена, от DAP няма да мърда. Въпросът е, че ако вие имате друг процент и ще имате SAP и DAP, тук е момента да изберете другия процент, с който ще го амортизирате. В моя случай DAP и SAP съвпадат. Давам му запис и веднъж документа го имаме в покупки дневника, където си му е мястото. Ето тук придобива на демя. Втори път го имате в оборотната ведомост. Мисъл, разнесъл се навсякъде, това се опитвам да ви покажа. Ето го опела, който беше, или даже направо ще го пуснем така с аналитична оборотна. Има едно бутонче, тук премахване на нулевите стойности, аз често го ползвам, то е доста удобно. В смисъл, имате всички сметки от сметкоплана, но като няма движение за периода, изобщо не искам да ги гледам, затова се съкращавам малко визуализацията на оборотната ведомост. Ето го имате го опела, доставчици, клиенти, най-различни клиенти, някои ви дължат пари, някои, всичките дължат пари, някои са изплатени всъщност. Покупки, продажби, банковата сметка с каква наличност разполага, какви разходи имате, какви приходи имате до момента. Стандартна оборотна ведомост. И всъщност отиваме на модула за дълготрайни активи, това, което исках да ви покажа. Пак става всичко автоматично, с бутончета, само че малко ще ги направим така да е по-видно. Първо, операции, които още не са взети, се виждат като суми, като дати, но са сивички. Вижте как така не светят, просто още са мъгляви, защото още не са взети съответните операции. Може да видите кога даже приключва този дълготраен актив да се амортизира. 27 година, 10 месец и то с непълна амортизация в въпросния месец. Няма да е 104 лева и 17, ще бъде 93 лева и 93 стотинки. Последния запис. Така, първата операция, която трябва да направите за годината, за този актив или за всичките активи, ако бяха повече, е с дата 10 месец. Давате му осчетоводяване. Той ви пита кой месец ще осчетоводявате. Казвате му октомври. Там ако имате папки, номера, пак си ги пишеме тези неща. Давам му запис, автоматична операция 6. Ето го, месеца вече осчетоводен, затова ви свети в свети като светофар, че е готов и ако се опитате пак да го направите това осчетоводяване, няма да стане. Просто защото вече е минало осчетоводяването. Няма намери възможност за активи. Сега, ако имаше други редове, които не сте ги осчетоводили, се появили по-късно и ги изберете тях, щяхте да успеете, разбира се, но нещо, което един път е осчетоводено, няма да ви го дублира. Тук може да ги изкараме до края на месеца, до края на годината, да видите как се случват нещата. Ще го направя умишлено бързичко. Ноември и декември тази година. Ето ги, до края на годината са пуснати операциите. Да речем, че идва 2024,
Тук вече сме 2024 и му казвам счетоводяване, сега сме в януари, записвам го. После съм в февруари, както виждате, за 100 смени, записвам го. И така можете да карате много бързичко едни амортизации, да си направите операциите и да си видите записите. Нали, гледайки тук долу. Ако имате повече от един актив и искате всички автоматично да ги счетоводявате едновременно, избирате тук горе въгълчето и то маркира абсолютно всички активи и пак от тук с счетоводяване пускате съответния запис автоматично. Това беше и тази автоматична опция.